Добро утро, Митко. Добро утро на нашите зрители от е, Вързложденския град Сливен или града на Сотево и води, или града по цените камени, както искате така го разберете, но ние се чувстваме тук в собствени води, защото наистина се очертава интересна битка между двама основни претенденти за кметския стол в а, града. Това е али, представителят на ГЕРБ Стефан Радев и представителят на БСП Колю Умилев, досегашният кмет, който се бори и за втори мандат. След първия тур, който беше миналата седмица, разликата между двамата е и 5% в полза на ГЕРБ, представена от Стефан Радев. Как преминаха, разбира се, тези първи избори и какво да очакваме от днес? Как започна изборния ден? Сега наш събеседник казваме добро утро на госпожа Стеле Стефанова, говорител на Общинската избирателна комисия. Добро утро, госпожо Стефанова. Да напред да кажем, нормално ли стартира изборния ден за балотажа в град Сливен? Добро утро от на всички ваши зрители. До момента изборният ден стартира съвсем нормално на територията на община Слива и всички населени места имам предвид селата и всички секции са отворени и работят. Нямаме проблеми никакви с започване на изборния ден. Така беше и на първия тур. Мина се съвсем нормално изборния ден. Е, естествено, че имаше сигнали и жалби, традиционните за такива случаи, за нарушения на изборния процес, за агитация или пък за неправилно подаване на бюлетини или попълване на бюлетини, но нямаше фрапиращи нарушения. И какво можем да кажем за избирателната активност на първия тур и какво да очакваме днес? Избирателната активност на първия тур беше близо 40. Надявам се, че и днеска ще бъде такава, защото балотажите винаги са били също интересни. 185 секции, нали така? Да, 185 са секциите на територията на община Сливен. Това включват секциите на територията на град Сливен и селата, включително в двете болници, окръжна и военна болница. Този път в женския затвор секция няма, тъй като миналия път те гласуваха само за национален референдум. Там нямат уседнало, за да гласуват за местния вод. 21 населени места казахте, ще гласуват, обаче, в някои от тях има ли възможност да се затруднят, примерно разлика от първият тур? Имам предвид, че по селата ще гласуват и за кметна община, и за на населено място. Считам, че няма никаква възможност и въроятност този път да се затруднят избирателите. Миналия път изборите бяха наистина много сложни, защото се гласуваше в селата с по 4 бюлетини. Говориме за кметна община, за общински съветници, за кмет на населеното място на местото и за референдума. В момента там, където се провеждат се гласува с две бюлетини за Кметна община и кмет на кметството, а там, където няма балотажи с се избрани кметове на първи тур, се гласува само с една бюлетина за Кметна общината. Така че считам, че няма да има затруднения. Протоколите, този път, които ще приемем, ще бъдат около 200, за разлика от предишния път, който бяха около 600. И смятам, че и по-бързо ще свършим, само и само да са вярно попълнени всичко да е наред. Добре, благодаря ви. Разбрахте каква е ситуацията към този момент. Точно в 6 часа нашия екип имаше възможност, разбира се, да проследи отварянето на избирателните секции тук в град. В град Сливен. Навсякъде всички секции отвориха нормално и започнаха нормално работен си ден, както разбрахте и от госпожа Стефанова. Нашия екип остава тук да следи какво се случва по-интересно. Ще имаме възможност да отскочим малко по-късно, да отидем до, до ромската махала, така прословутия квартал Надежда и как гласуват ромите в 6-то основно училище. Имахме възможност и щастието, разбира се, да разговаряме и с първия гласоподавател тук в град Сливен днес на балтажа. Точно в 6 часа и 2 минути той подаде своята бюлетина. Вижте какво заяви специално за ефира на Канал 3. Току-що, гласувахте рано-рано, първия за деня, може би сте в не само в тази секция, но и в Сливен. Защо толкова раничко? Какво, какво? Защо толкова раничко днес първи? вижте, аз се обичам винаги да се свършам работа рано, на време, точно и полезно за, така, и за мен и за всички хора. За какво гласувахте? Гласувам да имаме в Сливен кмет на висота, отговорен и да изпълнява поръките на гражданите. Какво трябва да се промени още в град Сливен за да бъде към по-добра града? Вижте, за промени има много, но не е възможно на да е един или два мандата. Препоръчваме на новите, новия кмет да бъдем много внимателни, да се направи хубава програма, да огледа най- така важните места в града, за да могат хората да бъдат доволни и да се помага на всеки. Просто да не дели хората в града, всички да бъдем заедно, за да успее нашия град. Благодаря. Разбрахте какво заяви първият господавател. Дали наистина това, което той си пожела, ще се случи, те първо ще се разбере в следващите 4 години за промяната на Сливен за по-добро. Но това, което ви казах и преди малко, че екипа на канал 3 остава тук да следи, защото битката наистина се очертава да бъде жестока или както се казваше в едно сътворение на Вапцаров, борбата е безмилостно жестока, борбата, както казвате, е пишна, защото, както ви казах, разликата между основните претенденти за кметския стол е 0,95%, т.е. 33,95 срещу 33 в полза за сега, поне в полза на Стефан Радев от партия ГЕРБ, срещу Милев от БСП. Колеги, това е за сега от Сливен. Оставаме да следим какво се случва отново. Очаквайте интересни включвания малко по-късно през деня в новините. Благодаря. План Петров с любопитна и полезна информация от Сливен.